Нека бизнесът ви нарасне до ниво, при което всеки диспечер обработва стотици, ако не и хиляди параметри, за да поддържа производствената линия в движение и не може да отговори бързо и правилно на тях. В опасност ли сте вашето индустриално производство да бъде парализирано от лошо управление поради неуспех? Или скъпо забавяне за реакция на масивни количества критични параметри? Чрез внедряване на индустриална автоматизация ATEN, системата автоматично реагира за част от секундата на предупреждения, аларми и опасности, открити от сензори и индустриални машини. Красотата на системата ATEN е, че индустриалните машини или компютрите, които ги управляват, може да не са конфигурирани по никакъв начин да изпращат аларми, а все пак системата ATEN реагира. Бърз пример, екранът на диспечера е запълнен с аларма за котел за прегряване. Системата ATEN реагира незабавно, без човешка намеса и командва вентила да освободи налягането. Зад сцената, ATEN може да извършва широк спектър от мигновени проверки с други системи. Дали е безопасно да се освободи, какво друго оборудване трябва да е наясно с него и така ATEN композира и изпраща много команди до много оборудване, от засегнатото до цялата производствена верига, ако е необходимо. Това е начинът, по който ATEN спестява вашето оборудване и производствени възможности, което в крайна сметка се превръща в спестяване на вашите финанси от ATEN.